октомври месец над село Елешница, сбирка на Софийската златарска група. Ето, ентусиаст номер 1. Главанак номер 1. Цял ден от сутринта си мечтая да дойда и ето... Сбъднатата мечта. И естествено не се получава. Ето, тук се вижда едно корито, което работи на пълна мощ. А сега да минем към групата с автоматизацията. Ето, тук се работи с драга. Ще дадете ли едно интервю, господине? Ето, издирвания от ДАНС избяга бързо. Колите не е добре да се виждат, защото са само луксозни джипове, над 200 000 евро. Всичко е с изкарано пари от златото. Опа! Това беше позициониране, такова, какво беше? Реклама или как се казваше? Шимбак иска за скарата, чакай да му направим едно варио на него. Кажи сега за скарата.